Нека да могат да решават практически проблеми, да използват знанията и разбира се, това създава един голям интерес, мотивация. И не на последно място се сформират много интересни екипи. И да, практическата насоченост, съвременните методи, това е нещо, към което се стремим. Не да натоварваме учениците допълнително, а основно те да работят в учебните часове. Много часове са ни били посещавани, особено по биология и химия, от преподаватели от Медицинския университет. Те представят своята гледна точка и така имаме един обмен. Френски институт, Алианс Франсез също в лицето на Ива Дипова, разбира се, и на останалите представители също са винаги добре дошли и утре отново ще бъдат добре дошли на нашите уроци, които ще гледат. Това, което обявява учениците, е, че те се научават публично да представят своите резултати и да ги представят пред една по-академична общност, не само пред нас. И това е едно обмислене, което създава определени знания и умения за това. А тогава, когато трябваше да тръгнем по пътя на това да бъдем иновативно или не иновативно училище, т.е. да кандидатстваме, ние се стремихме именно към това да отговаряме до известна степен на съвременните изисквания на образованието, да бъдат съобразени с учебната среда и това, което ви казва учениците, колкото е възможно да бъдат по-самостоятелни, по учителите, да бъдем по-скоро техни консултанти. Използваме разнообразни методи, в зависимост от това всъщност какво интегрираме, какво учебно съдържание. Но там вече било то работа с карти, лабораторни изследователства. Завътре сме ви подбрали уроци, които ще имате възможността да видите и опити от колеги, един урок и география. И разбира се, тогава, когато ние работим, нали, трябва да имаме и статистика. 18-та година стартирахме, 8 учители бяхме пионерите, 6 екипа и 9% общо бяхме иновативните колеги. Госпожа Петрова е един от първите пионерни иновативни учители, която присъства сред нас. 19-20 вече станахме 17, 19 екипа, увеличаваше се семейството на иновативните учители. А тази година 20-21, 21 учители, т.е. като го сметнем като проценти, 26% общо учители участват в иновацията. Първи екип, това е български и френски, имаха възможността колегите да правят един невероятен урок на деня на отворените врати на 19 март. Решихме тази година на празника ни да направим, да работим повече, да направим ден на отворени врати. География и икономика и испанска, география и икономика и португалска. Вчера имахме един прекрасен урок, точно интегриран между география и икономика и португалски език. География, икономика и биология, биология, здравно образование и химия, география, икономика и химия, и химия, и физическо. И тази година това са ни паралелките, които са ни иновативни. Пак казвам, 9-10 имаме и 2-11 класа, но там трябва да не са в групи, защото когато сме кандидатствали по проекта, сме кандидатствали за конкретните класове. А сега в момента профилът им е на групи. Сравняваме. Имаме контролни паралелки, като всъщност контролните ни паралелки са винаги по една или по две. Сега тази година, например, по новата иновация всички 8 класове се включиха, убедихме две да не се включат, за да имаме все пак някакви контролни, макар че 4 към една контролна или 3 към една контролна няма да бъде съвсем достоверно, но трябваше да отговорим на желанията на учениците и така ще изследваме тази година. Тук малко графики, все пак има превес. Малък, но можем да кажем и успеха на иновативните паралелки е със стотни, десети понякога, понякога почти сравним, но е в плюс за тях. За 2021 година, аз ви казах вече 8 нови паралелки от 8 клас, съответно ще се включат 4 нови направления, като ще имаме интеграция музика с български език, информационни технологии също се включва в иновацията и математика. И 10%, не кандидатствахме за 20% това, което ни се дава като възможност за да провеждаме синхронно обучение в електронна среда, 10% часихме по предмети и това е всъщност нещото, което ни предстои за следващата учебна година. Заедно ще успеем не само екипа, който сме ние и който се увеличава, но съм сигурна,
че и с вас, с обмена на идеи, които имаме и който ще се осъществи в рамките на тези 3 дни, съм сигурна, че ще има някакъв резултат. Благодаря ви за вниманието. На четвърта езикова гимназия ние имаме много трайни и устойчиви отношения. Училищата ни се приличат както по структура, така и по езиците, които изучаваме. Още веднъж благодаря от мое име и от името на моите колеги, които са тук. Почти цялото ръководство е за първи път на такава среща.